Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем паркур с гадни тирчета, а следващото е паркур, който е пеша. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още подобни, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, да не забравяйте, че днес от 20.00 е последният стрим за месеца, така че не го изпускайте. И да не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в AZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. А, моля! Добре, чакай, връщам те долу. Не! Лошо! С тирчета, окей. Ай, има трансформ на кола. Отдъхнах си. Гес. Абе, ара, играйте, бе. Скоро да ми се ресна през този време. Ка, 17 чекпоинта. Чакай, то тук изобщо има ли паркур? Не. Сигурно ще е последните четири. Охо, виждам го. Дениел, можеш ли направя пит маневра? Не. Добре, няма. Мале, тук чекпоинтите ще са много далеч. Щом са само 17. Не взе ли чекпоинта, бе? Не, не го взе, бат. Аз съм само тука, брат. И аз как колте. Рипчо. Айде в дупката! Ок, се забих веднага в нещо. И аз. Но всеки се забих. Моля! What? Гангбанг с камиони. То камион не иска се върти, бе. Оле! Какво става тука, бе? Въй! Чекпоинта е на майната си, човек! Тук трябваме железни нерви. Майко! Но! Но, но! Айде, първия изпаднал. Мисицето бяхме играли един паркур с хаулери. Май по-труден беше от това. Има ли място за мен, дебелаци? Идвам! Да, ще скоча върху някой! Боц! И си взимам втората позиция. Свободно е. Много ли съм назад? Аааа! Тука не трябва толкова за силка, роторе. Аз е от тука ще тръгна. Е, бей, бабе. Да, от зеленото, от зеленото. Давай, ще те посрещна. Няма, давай, давай, да не те изкарам. Давай. О, шорт е. Забелязахте ли, че на това пише за компютъра, не за PlayStation? Оле-ле, това беше на косъм. Айде, чекпоинт ела тук. Рибар, ара да ме бутнеш малко. Опа, да. Идеално. Бутна сега някаква гадна гума. Как да те бутна? Как да би, давай просто. Тук е ли иначе ще паднеш? Ротор ли е първи, стига бе, брат. Айде, айде, айде. Риб. Е, трайхард. Айде. Айде. Той на моторите играли. Не. Не. Добре, този път го сейфме. Аз къдам да го водкикнем, ротора. Ай. Да, що? Давай, чакайте малко преди финиша, да му е по-слаб. Я го виж. Що го водките, ме? Я го виж. Мале, тука минаваме с тир върху парашут. Интересна работа. Как издържа този парашут? Заби ми джитято. Айде. Не, аз не ми е забил смисъл, не ми дава да натисна ескейп. Иначе кой ветрата замина. Деньо, здравей! Е, тук не ти трябва много засилка, ще да не падна. Да, оправи се, добре. А той е прерал е пред мен, моля! Пречупи се, аз не мога меси настрани, само мога натисна моторните. Сензора смисъл някакси вече не се меси настрани. На никъде като цяло. На никъде. Еми, да, само бутоните работят. Какво стана, бе? Слушайте. Какво е това? Много е СМР, много е СМР. Газ? Лото. Аз такива неща не ям. Фро, чакай. Е, бе, виж къде спамва, бе. Чекпоинт. Оле-ле, тука сега ще минаваме по бургери. Бургер. Сладко. Макдоналдс, здравей. Не, не Макдоналдс, брат. Аз предпочитам тя другите. Хепи, шадо, 5 за 500.
Да, Хесбургер претуши там батът, малко преди Макдоналдс. Преди... Не, преди Макдоналдс. Ами, Хепи? То това е лесно тук, май, да. Хепи? Чайте да не го подценявам. Ето, ако това имаше спираш, че ще да е убаво. Промо код. Ето как да спре, това не е... Не знам колко тон е. Харесвам Хепи само когато има промо код Хекс. Шадъл пит. Иначе не. А така. Абе, ако отидем в някой ресторант на Макдоналдс за рано, мога ли да използвам промо кода или не мога? Не, защото нямат. Мам промо кода. Опа. Първия път, тук малко... Деня отиша влизаш ли? Взехме преднина. А, не знам. Сега това мато тим да се къпа и ще видя дали ще излиза мога. Като свърши стрима, Василия, не ти казах, трябва да говорим нещо за ропля. Тук трябва на газ да го взема това. Аре бе, бате! Е, ти е паваш ли се? Какви, че си нервия за малко. Гаден дебел тир. Опа, добре, направи го. Абе, шорте, ти като си 1,90 м, колко ти ще? 50 кг. Е, колко малко. Мерси, шорте. Сега съм 70. Принципно за моята височина 90 кг. Да, да, да. Ротор е. Аз съм зад него точно. О, о, я ме бутни, я ме бутни. Абе! Е, той има един чекпоинт преди финиша, моля! Роторе! Гад! Идвам! Да! Мерси, бро. Не те настигнах, за да го загубя. А, бе, стига, бе. Бургери. Бургери. Фон пак три бар, сега се забих. Умря от глад. Шорте ще ми трябва бутка. То няма къде да падне по принцип, ротора. Шит. Бутни. Не, ма ти си да го вил. Не, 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 може, може. Да му се не види. Няма как да го мина. Аре, движи. Пай ти да се загубиш, защото... Е, тук освен да се изтресе. Ще се изтресе. Не, това е твърде лесно. Не! Газ! Паня, аз... Ааа! Скоро правих на него! Айде! GG! Удри! Айде! Аз забравих да тръгна. О, какво? О, пак ли паркур печа, бе, брат? Аре, бе, брат, то! А, това ще умина първият. Аз вече фелнах. Василия, зад гъза за ти. Само убих се. Не отзад, моля да се. Видя ли как се изсипах, бе, брат? Ооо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 о
То ми свърли! Някой го мина! Ще да направо към... Ще ще бъде свърли направо към всичко. Айде, мина го! Аз го читам, че това е така на работа. Ибава, такъв читър, бро. Бате, аз прелетях картата! Да ям! Първи бари рвате към читър просто. Не, паднах! Оп, добре, жив съм. Окей, ей, живар, не мърди до там, че те щупа. Сега си минава. Добре, как се очаква това го направя? Никой не ме вести. Така. О, добре, прелетя го. Ааа, читър такъв. Е, какво бе, прелетя го? За кой път ще падна, бе, вате? Ау. Падай, моето патенце. Чао, Василе. А, на моя екран падна, моля! А, и аз паднах. Не, и аз паднах. Ето към Василе паднах три пъти, човек. Това е малко гадно. Е, това тук е изи. What the fuck?
О, герой ми, герой ми падна сам! Кво е това, бе, човек? За мен. Не, бе, защо? Не, аз се предам, брат, не мога. И аз до седни ряда тези работи, брат. Не, панах! Абе, ти ненормален ли си, бе, брат? Защо бързам, защо бързам, защо бързам? Ще си отрежа ръцете. Ще си отрежа мишката. Не, това си ми дава лесно на first person. А, вие сте тука всичките ли, бе? Да. Не! А, бе, това е толкова easy. Топай той. Аре, бе. Е, сега го one-shot-во. А, има ли оръжие тука? Не. Брат, аз съм песен. Да, че я first person. Аз какво ти казах, че го one-shot-во? Така. Ще one-shot-аш. Ще one-shot-аш. Ти, брат. Ало. Паднах! На последното! Да, one-shot-а, бе. Аре, one-shot-ар. One-shot. Вре, two-shot. Two-shot. Ааа! Не, фро. Фро. Стой сега. Стой сега. Ние тука сме бавни хора, брат. Добре. Е, закрещиха ми се краката, не мога. Брат, ще се откажа. Пак се хвърлих! Виж го, е! К9, успокой се. Брат, кът не е трудно, идва ще го минаваш, ще ти брат. Аз стига, не, стига! Не, готов съм. Добре. Не, бе, ама, ама, хайде бе, брате, стига! Човек! Не, Васил ще го мине. Ангел, топката му викали. Е, го бах, добъгва на куча. Бое, бах ти тъпи. Ама Васил минава с пърса, бе, бате. Е, да, то откъс си минава. Бегай, Василе, разкари се, не мога разкочи го пак. Не! Разпаднах! Не, ам. Ей, бате, той най-тъпия гемот някога. Да, брат, наистина. Много бъгва. Ето бе, бате, много е бъгва. Колко чекпоинта ето и 10 чекпоинта, какво се занимавам и аз не знам. Не, отказвам се, отказвам се, аз се отказвам. Yes. И аз се отказвам. Брат, слушай сега, какво става? Аз се качвам на онова място там, където си ти в момента. Ей, hey, избута ме перката, брат, не често върди се в мазата. Ебя камти. Като скочи и той кликна и падна долу. Бате, ще чупи ми нещо наистина. Но бъгва. Рибаре, виждаш ли, бате? Падни, Василе. Защо ми се отваря парашута? Идвам, идвам, идвам. А това... Там... Окей. Ара, бе, бате, герои ме адски бързи пак. Давай, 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 затвори се! А, така, затворих се. Yes. Аре, не, бе, бате, то това е на вързия. Айде! Давай! Финиш мой! Стигам те! Стигам те! Тичам ти зад врата, Василе! Тичам ти зад врата! А, ангел! Ангел! Не! Погреба, бе! Абе, човек, ти ненормален ли си, нереален си, къв си, бе, човек? Айде! Василе, дърпай! Не! То ще финишира! Падни! Айде! Падам надолу, Василе, падам! Ама към финиша падам! Да ти падна на главата, да ти падна, бъгна ми! Не мога да мръдна! Абе, хора, как се минаме това? Аз като скоча и не отваря ебания парашуто е майка му. Спокойно, ние тук всички стигнахме. Да, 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 добре, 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 добре. Не, не, зави! А, най-накрая! Пуда ти се не види! Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.